Здравейте, приятели! Намираме се на улица Хайдук Дере, която е в района на квартал Чародейка Север. Какви са проблемите тук? За тези проблеми ще говорим с един от жителите на тая улица. Добър ден! Как бихте ли се представили на нашите приятели? Трифон Трифонов се казвам. От 10 години живея тук. Така, виждам, че пътя ви е много разбит. Наистина, с пътя имаме големи проблеми. Значи, Кой се грижи за поддръжката на пътя, извинявайте? Ние, кооперацията. Тези камъни, виждам... Няколко пъти се събирахме пари, преди няколко години рязан асфалт ни отпуснаха, нали, камионите превоза ние си ги платихме, събрахме пари, платихме си. Обаче и той се разби. Тук с 1000 кандарми, подписки събирахме от трошения бетон, да. Обаче той е просто няма как да стане с него. Той поврежда гумите? Гумите оставите, аз съм забрал 20 кг арматури сигурно отвътре. Той отделно колко пъти пукахме гуми, те са и не големи каманаците, от шувалях щяха да носят, нищо не донесаха. Фанахме едно багерче, платихме му, разтели го, ама GCB-то, да. GCB-то колко да го разтели. А зимата как се оправяте тук? Кой ви почиства? Никак. Пащаме си някой с тук? Ние събираме си пак пари, или аз най-вече. Те се, що не си изринал навътре? Да изрина навътре, ама то пари. Съберете пари, никой не му се дават пари. Поне до тук гледаме да изринем, защото аз се живея тук. То не е, че и навътре няма хора, ама какво да правим? Значи проблемите при вас са както горе на улица Христо Македонски. Вие си поддържате пътя, вие сте в регулация. Ние си го поддържаме, ние си събираме пари зимата, евентуално, ако някой успее да фана да даде пари, да си фанем някой трактор да изрини с 300 злора. От ваши съседи подочух, че тук има и бонус проблем. Освен тия битовите, които са, имате проблем с... Той е най-големия бонус. Я разкажете за какво става въпрос. Някаква фирма има тук, не знам, Софийска ли каква е. За това ли става въпрос? Да обърнеш нататък и там да погледнеш. Да. С какво се занимава тази фирма? Занимават се с разфасоване на киселини. Значи кислоли, някакви солна киселина, това са изключително опасни киселини. Опасни киселини, даже няколко пъти разливаха тук и то огромни количества. И 3 от шофьорите са ми приятели, познати от едно време. И един я каза, махайте ги те, спрете, драпайте, вика, махайте ги те от тук, защото вика, такива количества киселини изтърват, вика, ще изтроват тук. Всичкото усеща ли са миризмата, когато... Усеща са ние, те тук на орехите листата бяха опадали единия път чак. Те идваха след това и от Рилокоса, явно някой пуснал жалба нещо от нашите тук, защото то беше ужас тук, отвратително. И какви бяха резултатите? Тук и разливи имаше и не черни работи. То вода такова, ама беше почерняло направо, че те ходиха камъни, носиха, застилаха пясък, не знам какво да го маскират. Тъй, Рилокоса дойдоха, обаче някой явно ги предупреждава и беше затворено и нищо не можаха да направят. Втори път идваха, пак беше затворено, нямаше никой и до там се остана и тировете се продължават денонощно да върват. Ама денонощно, някакви бургаски тирови. Отделно дето разбиха пътя. Те минават през вашия път, който ви поддържат. Минават оттам, да, оттам си влизат, от тук по той трасеите са и до там. Обаче в началото ти видя за какво става, просто трапове са, асфалта дето го сложиха, нула канка се вечима, там на ъгъла му и баха мамата, разбиха го. Те стрелски, как правят този завой малкия там. И в общи линии до някъде и те най-вече скапаха пътя. Отделно дето натруват с тези киселини постоянно. Денонощно дето бръмчат тук, тировете кадуват, надуват и не големи свирки да им отварят тук порталите. Знаеш колко пъти съм ставал посръхнат? Какъв е извода от нашето посещение тук, драги приятели? Освен, че всички институции са абдикирали, както и в предния случай с Христо Македонски улицата, тук хората си имат и бонус. Тази фирма, която виждате зад мен, системно ги трови и вдига шум нощно време с тяхната дейност. Отделно този път, който хората сами си поддържат, го разбиват системно. Много моля бъдещият общински съвет, бъдещият кмет, сегашното ръководство на РИОС да вземат спешни мерки, защото този абсурд в 2015 година не може да продължава така. Обещавам, че с всички възможни средства, без значение дали ще съм част от този общински съвет, аз ще бъда тук при тия хора, докато проблема не се разреши. Благодаря.